Студио 3 днес очаквайте. Кои са светските личности на седмицата и защо попаднаха в рубриката Звездомания на Ивелина Кунчева? Тема с продължение. Как се става милионер в България и кой може да си позволи лукса да тегли кредити без да ги връща? Как да опазим дома и имуществото си през отпускарския сезон и коя е най-надежната защита по време на лятната ваканция? Студио 3. Всекиделник. Точно в 4 по канал 3.